преди да започнем с свързването на камерата, първо телефонът трябва да е свързан към 2,4 ГГц Wi-Fi мрежа и след това трябва да включите Bluetooth и местоположението на телефона. След това трябва да инсталирате приложението, което се казва U-Box и изглежда по този начин. Ако сте на iPhone, можете да го намерите в App Store или ако сте на Android, можете да го намерите в Google Play. Когато свалите приложението, ще влезнете и ще трябва да се регистрирате с парола, с имейл. Когато направите регистрацията, ще излезете на този екран, при което натискате Add a Device, след което натискате Setup Wi-Fi Device. След това трябва да отворим камерата. И когато отворите гумената част и намерите Power бутона, трябва да го задържите за 5 секунди. Когато чуете това съобщение, идвате отново на приложението. Трябва да натиснете Yes. Когато намери устройството, натискате OK. Сега натискате Next. Трябва да напишете паролата на Wi-Fi, след което натискате този бутон. Когато чуете това съобщение и когато ви излезе този QR код, трябва да го сканирате с камерата. Когато се сканира успешно, натискате OK и вече вашата камера работи. Ако искате вашата камера да работи с SD карта, трябва отново да дойдете на гумената част. Горният слот е за SD картата, показано е как трябва да влезе самата SD карта. По този начин вкарваме SD картата. Когато SD картата щракне, затваряте, рефрешвате приложението през телефона, натискате долу вдясно и ако ви изписало Video of Today Not Found, значи всичко е настроено правилно.